Здравейте хора, тук сме с моята тотинетка, може да видите. Така, и мен. Отиваме до нашата махала и ще се върнем. Просто не ми заставите на сърце. Много е бързо. Сега в момента ще видите. Аз затварям да се оправя и идвам. Първо вече сме в махалата ни. Така карам, ще затварям, защото много хора няма като гледам. Няма да се вършите, няма да говоря. Който е от нашото училище, ще я познай. Александър. Сега затворя за малко и идвам. Хора, поговорихме и тръгваме. Сега потегляме към нас. Кукидинджире, кукидинджире, идве. Така да не снимам хората. Като хора. Общото да влезем в шахтата. Опричай хора тук удра спирачката, защото се нарека да видя. Тук е спирачката. Времето, обаче тук вижте какво прави. Ето, натискаме полека, за да не прави друг. Хора, сега докато стигнем надолу, ще ги затворя, защото много е опасно там. Защото няма да мога да спра, може да се ударя в оградата. Като слеза най-долу ще ви покажа коя награда. Ограда, ясна ограда. Може да има и втора част, или не знам. Отдолу не ще ви затворя. Е така. Вижте колко много слепва хора. Вижте. Нужно ли? Благо, взели учебниците! Хора, вижте. Ето се ударя, може да се ударя. Ама сега няма да дам газ.